Здравейте, вие сте с Портрети на лекари и Cold Health TV. Днес ви представям доктор Мария Николова, специалист по хранене и диететика. Здравейте. Здравейте! Благодаря, че ни приехте в своя кабинет в Медицинския университет, където преподавате. За това ще говорим след малко. Кажете ни в началото, занимавате се с профилактика, лечебно хранене, с безопасност на храната. Защо се насочихте от самото начало към лекарската професия и към точно тази специалност? Аз не съм от лекарско семейство. За мен медицината беше детска мечта. Представих си лекуването на куклите си с принцовки игли в буквалния смисъл. Откровено да ви кажа, не знаех, че е толкова обсебващо, изискващо, но съм влюбена от много ранна възраст. Един от родителите ми просто работеше в Великотърновската болница и ми излезеше страшно приятно. Хора приветливи, усмихнати, в бели дрехи, приемат други хора, помагат им в едни кабинети. В общи линии детската ми представа за медицината беше как помагаме и лекуваме на хората. Бих казал любов от пръв поглед. Храненето и диететиката е любов от втори поглед, но завинаги съпътства, откакто съм завършила медицина, работата ми. Откровено да ви кажа, дори в рамките на обучението 6 година и половина по медицина, аз не знаех, че съществува отделна специалност хранене и диететика. Когато тръгнах да се подготвям за специализации, естествено като голяма част от завършващите медицина, вътрешната медицина или хирургията, за мен беше вътрешната медицина, изглеждаше така доста достъпна и най-добре овладяна от нас. Но наш близък ми показа много книги в областта на храненето, диететиката, гастроентерология и диететика, и това изключително ме впечатли. Подавайки си документи, защото тогава се кандидатстваше с изпит и се зачисляваше да специализираш определен тип специалност ясна, видях, че има специализация по хранене и диететика. И така започнах да се готвя, което ми изглеждаше доста сложно. Имах чувство, че трябва да науча телефонния указател по отношение хранознание, типове храни, също така безопасност на храни, доста микробиология. Отделно по отношение диетотерапията на основните заболявания, всичко ми изглеждаше доста еднотипно и сложно. И така, полека-лека навлязах.